Сметище на територията на Врачанската болница, за това сигнализира жител на Враца в социалната мрежа. Отпадъците се намират зад основната сграда на многопрофилната болница за активно лечение във Враца. Въпросът е, опасни ли са тези боклуци, имайки предвид, че са напълно достъпни от всеки и всичко е разпиляно. Непосредствено до контейнерите по пода има буквално какво ли не. Спринцовки, игли, системи, банки, стъклени и пластмасови и много други опасни медицински отпадъци. Всичко това на фона на все още продължаващи заразни болести, за които все още се изискват маски за лице в закрити помещения. Според наредбата за събиране и третиране на отпадъците на територията на лечебните и здравни заведения, отпадъците трябва да се разделят на опасни и неопасни на мястото на тяхното образуване. Ако това не се случи, всички те се третират като опасни и трябва да са обозначени с международния символ за опасни отпадъци. Съгласно член 18 и 19 от същата наредба, на територията на здравното заведение се определя място за предварително съхраняване на опасни отпадъци. Това помещение трябва да е с подходящи размери в зависимост от образуваните отпадъци, да има изградени стени и под за почистване и дезинфекция. Течаща вода, добре вентилирано, но защитено от пряка слънчева светлина и насекоми и да няма достъп до външни лица и животни. Ако извозването на отпадъците не е ежедневно, трябва да има дори хладилни съоръжения за осигуряване на ниска температура. Оказва се, че сметището на територията на МБАЛ Враца се разраства със седмици, а преминаващите граждани са само на метри от тези отпадъци. Потърсихме за коментар директорът на лечебното заведение, но екипът ни не успя да го открие. Сигнал е подаден до регионалната инспекция по околната среда и водите, но първият контролиращ орган, съгласно наредбата, е регионалната здравна инспекция.